Здравейте, ученици! Много ми е приятно да се запознаем. Аз се казвам Нели. Днес с вас ще разгледаме темата от 97-ма страница във вашите учебници – танците и композиторското творчество. С какво са допринесли танците за композиторското творчество ще разберем сега, но първо нека си припомним кои танци познаваме и в какъв размер са те. Правото хоро се изпълнява в умерено бързо темпо в 2/4 тактов размер. Бройките на такта са 2 и то равни помежду си. Хайдушкото хоро е в ритъм 5/8. Метрумът е двуделен, като вторият дял е удължен. Валсът е в размер 3/4. Най-разпространената фигура във валса е пълно обръщане в два такта с 3 стъпки във всеки. Ръченицата е в ритъм 7/8 с тривременна група на третия дял. Тайчовото хоро е в 9/8 тактов размер с 4-ти дълъг дял. Музикалният фолклор на българския народ е златната жила, която преминава през цялата история на националната ни култура и става неизчерпаем източник на творческо вдъхновение за българските композитори. Танцовите мелодии и ритми със своето разнообразие често се използват от композиторите, но не като музика за танцуване, а като част от инструментални творби. Те ги вплитат в своите произведения, предназначени за слушане и изпълнение от различни оркестри и инструментални състави. Чуйте автентично Дайчово хоро и Дайчово хоро от композитора Дико Илиев. Помислете за приликите и разликите, както и по отношение на изпълнителски състав, темпо и характер. Какво разпознаваме, че Дайчовото хоро не е автентично, а е предназначено за концертно изпълнение? Ето още един пример на една автентична ръченица и ръченица от композитора Добри Христов. Музика е вплетена в творбите на много български композитори. Тя е претворена в творбите на класиците Панчо Владигеров, Петко Стайнов, Веселин Стоянов, Марин Големинов и други. Потърсете и чуйте още автентични примери на музикални произведения, вдъхновени от българския фолклор. Помислете от какви състави се изпълняват. Танците са вдъхновение както за българските, така и за композиторите от цял свят в различните епохи. От времето на Бах в сюитите за пиано и оркестър се включват немски, английски, френски, полски танци. В
балетите на Чайковски валсовете се редуват с мотиви от руски, полски, италиански и други танци. Сред най-популярните валсове днес са тези, написани от Йохан Щраус син. Не случайно той е наречен краля на валса, тъй като в ролята си на диригент на дворцовите балове във Виена създава повече от 160 валса. С времето много от тях се превръщат в любими концертни пиеси и звучат на концерти по цял свят. Ще чуем най-популярния валс в света на хубавия син Дунав, на Йохан Щраус син, който традиционно се изпълнява на бис по време на новогодишния концерт във Виена. Много от фолклорните танци, които познаваме, са свързани с необходимостта на хората да се забавляват. В различните страни те имат специфичен облик. При някои, като например българското хоро, се е запазило танцуването в кръг, което в миналото изразявало единството и общата енергия на хората заедно. При много от европейските народи, например в Полша, Чехия, Унгария, Австрия, Франция, е характерно и танцуването по двойки. Независимо от различията, фолклорните танци навсякъде се отличават със своята енергия. Те са вълни, вихрени, жизнерадостни. Потърсете някой непознат за вас танц, който взима участие в музикално произведение. Завършвам с призив: обичайте българския фолклор, пазете го и се гордейте, че сте българи. До нови срещи! Беше ми приятно. Бъдете здрави!